И какво става, хора? Аз съм Crypt Keeper и сега ще правим мини ПВП с Пиня Колада. Пиня, чакай само да напиша нещо. Айде. Чакай. Ай, давай. Фак, влязох в пажина. Аз само тук не мога да се измъкна, докато не умрем. Къде те изпратих? Сега не му изляза от пажината. И аз да се прецакам така с тебе. Така стане кофта. Добре, искаш да те убия? Не. Защото крайни, че не го няма да еш там. Като го убия, ще изляза. Мало? Като убия, ще изляза. Не, метнах си меча, чакай. Чакай! Чакай, ще изляза. Warp. Защото съм в комбат и не става. Ай, чак малко. Чакай, сега се телепортвам. Сега къде съм ви свободници такива? Чак малко, чакай, няма би! Човек! Кажи. Отивам на евент. Не, няма игра, ходим на евент, бе. Какво искаш да вземеш айтъм, ли? Не искам. О, Защото аз казвам, че нямам нищо. ай, пиши евента. Къде е той, баче? Warp Drop Пари. Всъщност. Warp Drop И хора, явно и на евент ще ходим. Да. И какво правим сега тук? Ще скачаме ли? Да фък не мога да се отворя. Защо не мога да се отворя Ендер честа, бе? Не знам. Ако се трепим, всички ще ги отрепя тук. Монстър гъм. Отъфу, той го познавам. Той не ме познава, защото съм играл с него. О! Вой, той го запали, бе, тук му се би, бе. Тук му се би, бе. Виж, Не ме убивай, бе! Но защо аз нямам нищо? тук му се би, бе. Отъфу, те трябва да го реснат. Мерси. Да фък, за какво ме спалнаха? Аз умря. Аз не съм. Взели някакви айтеми. Кое? Чакай малко. И така, тук явно му се килим. Ами... Хора, не знам заглавието му и да го кръстя и тъпнява в този сервер. Нямам какво правя по някой друг път, че си нямам сигурно ревю, да ме направя... Ти снимаш ли? Да. Да, снимам. Добре, само ти кажа, че и Дарито може тя идва, само да знаеш.
Къде бе, в разговора ли бе? Не бе вкъщи. Ма не трябва да участвам. И път съм да говори. Да, разбрах, окей. Лайк. Сега някой друг ден ще направи ревю, в момента съм наказан. И да, това е горе-долу, не смятам още да снимам. Мисъл, днеска няма с повече да снимам, просто ще играя сега и просто трябва да го уча. Ама... Да, това е някакво друго да ви казвам. Очаквайте само ревюто. Мерси, че гледахте клипа и чао!